Добър ден! Днес ще ви покажа моят акаунт на League of Legends. Той е 30 левел, аз съм бронз 1. Не съм много добър, в смисъл не съм професионалист, но съм, горе ставам. Моят любим герой е Zed, който за съжаление нямам в моят акаунт. Сега ще ви покажа кои герои имам. Много мразя, когато някой ми предложи да играем и после ми затвори и ми казва: игра с едно мое ФР и няма да говоря с теб. Просто много се изнервям. Тук давате така, давате Champions и моите отключения са ето тези. Профил. Тук са ми лигите, които аз за сега нямам нищо. Тук матч хистерито. Казах, не съм много добър, но ставам, ако играя с героите, които искам. Тук този не мога да играя. Този не е много. Тая съм професионалист с нея. Тотално. Тук всичките игри са ми едно в едно. Тук тази е ето от Локс до този са едно в едно, а тези двете са обикновени. Тук ми се отваря нещо, което веднага лети. Руните нямам, руни мастери имам на абсолютно всички. Спиловете са ми отключени, а и там сец аз не го ползвам и си признавам, че дори не знам за какво служи. Иконите са ми това. Тези двете се печелят от Accession, ако сте играли. Тази се купува с ERP, а тези двете са от Team Builder. Едното е на Assassin, а другото е на Mage. Други картинки нямам. Имам толкова IP. Нищо особено няма. И това беше моят профил, на League of Legends. Така се пише аз. И така. До скоро.